Сега ще го отворя с вас. Още не съм го пробвала, само да го изпробвам пред камерата. Наистина са много вкусни и хрупави. Това са картички, където вътре нормални картички, само че са в А4 размер и се идват с плик и са супер кют. Здравейте и добре дошли в днешното видео. Това съм аз, обработващата Ивка, която се включва на помощ, тъй като съм забравила да направя интро и няма как видеото да започне без интро. Та кадрите, които тепърва ще видите, са кадрите от по-рано през деня, преди да се включа отново да говоря, когато се разходихме малко из града и ви показвам къде минахме, какво видяхме и какво ми направи впечатление. Хора, тъй като наближава Велик ден и са направили големи яйца на всички видове сладки, като Twix, KitKat, това даже не знам какво е. И изглеждат супер сладки, но даже и на Bounty. Много искам да ги пробвам, но няма да е сега. Сега сме в Iceland и това е буквално магазин с просто замразени продукти. И тук там е някакви други неща. И да. В момента се чудим какво да правим на вечеря следващите 2 дни. Но ще разгледаме какво има, тъй като не сме били тук все пак от 2 седмици. И така. Отново сме ние на машината за играчки. И да, очевидно няма да стане работата, но просто е за Свети Валентин и е много сладка. Хора, вижте колко големи картички открих. Това са картички, където вътре нормални картички, само че са в А4 размер и се идват с плик и са супер кют. И тук има още много Свети Валентински неща. Ох, направо искам да изкупя всеки един магазин във всеки един празник. Не мога. Здравейте! Ние току-що се прибрахме и сега снимах за TikTok видео, където показвам какво се пазаруваме от магазина, каква цена са нещата. Ако ви е интересно, ще оставя долу TikTok профила ми, може да го погледнете и да видите видеото. Сега ме очаква голямо подреждане и оправяне, също така и чистене малко на втория етаж. И след това ще снимам много от дрехите си и ще ги пускам да ги продавам, тъй като съм се решила да намаля гардероба си драстично. Стига, нали, да си изкупят дрехите. Даже не ме интересува на каква цена ще ги пускам. Просто искам да се отърва от тях, да се отърва от неща, които не ме радват, защото мисля, че това е излишно заето място в къщата. И също така приятеля ми ще изготви, после ще ви покажа какво ще ядем. И ще си оправям нещата за маникюр. Оправям ли казах, имах предвид подреждам. Взех се това от магазина, който ви показах, от Poundland, тъй като е с 2 отделни отделения. Даже сега ще го отворя да го видим заедно. Ох, даже се порядах на... Добре, намерих се нощчето, което позитирвах до сега. Сега ще го отворя с вас, този органайзер. И сега най-накрая ще видите как изглежда. Ще видя и аз, защото не знам как изглежда всъщност. Да. Значи има тук едно голямо отделение. Тук едно малко по-дълбоко. Мисля, че се вижда до тук. И тук едно малко по-плитко, разделено на 3. Което е, мисля, че ми е удобно. От друга страна по същия начин. От тази страна обаче е с трите разделения, които са по-плитки, а това е дълбокото по-широко разделение, но разбира се голямо. Надявам се да е удобно, тъй като в момента съм в един несесер. Имам един брокат, който се е изчупил и в момента всичко е брокат, но... И така, сега отивам да поправя вкъщи, след което ще ви покажа какво ще хапнем. И така, до после.
Здравейте, сега е към 9 часа, не, 8 часа мисля, че тък му се изсуших косата, защото се бях изкъпала. Се досетих, че си бях взела един гланц от България, който е нашумял. Juicy Bomb се казва. На Essence. Не знам защо беше нашумял. Още не съм го пробвала, само да го изпробвам пред камера. Не мисля, че ще е някакво смисъл, голям ефект или нещо такова. Но просто всички го изпробваха и така нататък. Реших и аз да го направя. Да, вижте, още не съм го ползвала. Ключов факта, че мирише и има вкус на диня, го одобрявам, тъй като е доста мазен и не лепне. И изглежда доста джуси. Разбирам защо е Juicy Bomb сега. Добре. Решах да го изпробвам пред вас. Изпробвах го, вече мога да си го ползвам нормално. На всичкото отгоре е сладък. Не знам поради каква причина правят гланцовите сладки. И не знам дали съм фен на това. Мисля, че по-скоро клоня към това да не ми харесват. Но иначе изглежда доста добре. Добро утро вече от следващия ден. Днес е сряда и сега ще ви покажа времето какво е навънка. Очевидно не се вижда, но вали доста. Ситен дъжд, но вали. Което означава, че днес ще стои вкъщи, тъй като нямаш кола, не е много приятно да обикаляш в дъжда. И също така, вчера ви казах, че смятам да разчистя гардероба си и да си подредя нещата за ногти. Не направих нито едно от двете, но имам оправдание за което. Почиствахме първия етаж. Вчера беше първия етаж, днес ще бъде втория етаж. Тъй като ADHD-то ми жестоко се проявява в този клип и картината спря, както и звука, не знам поради каква причина, може би от програмата, се включвам на VoiceOver да ви обясня какво имам предвид, че сега ще ви покажа, по-скоро по-нататък във видеото ще ви видите как ще организирам дрехите си и как ще им направя снимки. Мисля, че не съм снимала това, но няма значение. В смисъл това, за което говорих, за разчистването на гардероба ми. Ако искате видео как се подреждам нещата за маникюр, може да оставите коментар по-долу. Здравейте отново, включвам се на VoiceOver да ви разкажа какво точно правя. Преминах през всички тънките ползи, свичери, общо всички категории дрехи в гардероба ми и премахнах всички дрехи, които просто или не ми ставаха, или не са ми вече по вкуса и абсолютно всички дрехи пуснах в приложението Vinted и се надявам да се продадат възможно най-скоро, за да може да спрат да ми взимат място. И така, показвам ви горе-долу нещата, но заради забързания каданс не съм сигурна, че можете да ги видите толкова хубаво. Но мисля, че може да придобиете лека представа. Както сме се прибрали, приятели ми в неговата стихия за готвене. И от всичко аз печеля. Тук си имам с масло и шарно слой, е много вкусно. Вътре няма нито яйца, нито мляко. Мисля, че много вкусно. Наистина са много вкусни и хрупкави. И вътре сложихме малко слънчоглед, както отвън. Пак съм аз. Всъщност искам да кажа, че вътре сложихме слънчогледови семки, както и отвън. Също и тиквени, мисля, че. И не знам какво се случва с програмата ми в това видео, съжалявам.
Там само изглежда страшно. Наистина не е даже доста успокояващо. Слагам се слушалките и 20 минути се ходя по правия път. Буквално е само прав път. От ето там. И това ми действа много освобождаващо. Не знам дали е правилно така да се каже. Но да. Здравейте отново от мен, аз вече съм навън и сега отивам до почтата в един хранителен магазин, да. Там се намират някои почти, което е странно. Тъй като вчера пуснах някои дрехи, не знам да ви казах, продадах едно яке и един свичър. А това става супер бързо и после имаш 5 дена да отидеш да го пратиш. И днеска е на втория ден, аз трябва да го пратя. Обаче е супер сложно самото приложение и сега отивам, ще ви кажа след като ги пратя, дали съм ги пратила, какво се случва и така. Здравейте от къщи! Включвам се малко по-късно, когато вече се прибрах. Всъщност не е малко по-късно, то е 5 минути след като вече се прибрах. Прибирам. И относно почтата и двете неща, които мога да пращам. Едното беше едно синьо тюркоазно яке и едно худи на Adidas. Якето го продадах, нали, пратих го по почтата, всичко е точно. Но това е худито, което е тук. Защото взимам една нахална котка. Тази компания, с която работят почтите тук, е само една. И аз бях забравила да си изключа, да си оправя настройките в приложението и да оставя само тази транспортна компания. И затова човекът, който е поръчвал, е поръчал с грешна компания, която нямаме в близост до града или изобщо в града. И затова се наложи да се пиша с жената, да канцелира поръчката и така нататък, дълга и широка. Много се усложняха нещата. И така, това е от мен за сега. Аз нещо, което забравих да спомена днес, е, че имаме нова придобивка, безплатна придобивка от приятел, който нямаше нужда от това нещо. И просто ни попита дали го искаме и ние казахме да. За какво ще го ползваме, аз не знам. Мислих се за като масичка за кафе, смисъл тази малката маса, по която ударих се. Вместо тази маса. Но не знам как ще изглежда. Ако имате някакви идеи къде и как може да се използва това, освен TV шкаф, тъй като вече имаме TV шкаф, може да ми дадете отдолу в коментарите. Ето така изглежда. И добро утро и от днес. То вече не е утро, вече си е 1 часа. Но няма значение, защото аз тепърва ще пия моето кафе, да. По принцип, не ми е задължително да пия кафе, просто днес реших да го пия. И ще го пия толкова късно, защото станахме към 10 нещо, тъй като приятелен почва в 11 и той буквално за 10 минути се оправя и се тръгва. И се оказа, че родителите му ще идват днес. И нали знаете какво всяко момиче трябва да направи преди родителите на приятели да дойдат? Почисти цялата къща. Преместих масичката между другото тук за сега.
По принцип и тук, ако остане, пак ще е много удобно, но планираме да я сменим с тази маса, тъй като е много грозна. И надрана, и не ми харесва. И да, но докато е сега тук масата, докато качим другата горе на тавана, тази върши много удобна работа да си оставям тук нещата. Да, винаги съм искала нещо такова до дивана. Или пък отзади нещо като рафче, или където можеш да прибираш, или да оставяш чаши и така нататък. Това е от мен за сега. Същия ден, малко по-късно, се почувствах не толкова добре и се сетих за подаръка от моя приятелка, който беше писма, които да отворя, когато се почувствам по определен начин, и реших да проверя дали има писмо, което да отговаря на чувството ми до момента. И намерих такова и реших просто да изпълня какво пише в писмото. И между другото, наистина се почувствах доста добре. Този подарък е доста смислен и препоръчвам, ако се чудите какво да направите за ваш приятел, да направите нещо подобно, защото в такива моменти, когато не знаеш какво да направиш, за да подобриш настроението си и не искаш да казваш на никого, това е доста добър начин да изразиш емоциите си. Още по-късно вечерта реших да изляза за малка разходка и да взема приятеля си от работа, тъй като от време на време го правя и се почувствах доста по-добре. Нощните разходки на мен лично много добре ми се отразяват и после ме карат да се чувствам доста изпълнена с хубави емоции. И сега се включвам, за да завърша този влог. Благодаря ви, че останахте до края. Ще се радвам, ако коментирате и харесате този клип. И ако са ви интересни такъв тип видеа, абонирайте се за канала ми, тъй като предстоят още много такива. И това беше от мен. До скоро!